Центриране на Стефанов, там атрактивна странична ножица. Удар от въздуха на гол за Локомотив, Едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав. Плувай, плувай, лилаво лайно, плувай, плувай, лилаво лайно, плувай, плувай, лилаво лайно, плувай, плувай, лилаво лайно, плувай, плувай, лилаво лайно. Едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав, едно лайно с Цветли Лав. Центриране там Кънев скочи. Тук с номер 13, това е Атанас Питани. Страхотен удар на Любо Генчев. И много по-офанзивна игра спрямо първото полувреме. Центриране сега за Локомотив, гол на Оряховица. Това е опасно и буквално от 1 метър такъв пропуск. Няма засада на Байдаков. В първи момент фактически се подумах, че в положение на офсайд удар на Николаев не беше максимално уверен Пламен Христанов, но успя да удар. Любо Генчев тръгва в предни позиции. Няма как да бъде отсъден, естествено. И влезлият Красен Трифонов овладява в ляво. Имаше леки проблеми. Трифонов преди дебито, все пак страхотен удар тук с глава. Втори жълт картон за футболиста с номер 6. Не, футболиста с номер 2, Мартин Николов. В моментът може би на Локомотив Горна Оряховица, ако гостите искат да стигнат до успеха. С човек повече остават те на терена и имат на разположение 10 минути преди да разберем дали ще успеят да го материализират по някакъв начин. Атрактивно изпълнение на Антоний Балъков. Прибраха се веднага играчите на Етър, които останаха с 10 души на терена. Подсигуриха подстъпите към вратата си, но определено до края на матча ще гледаме именно тази постановка, продължително владеене за Локомотив Горна Оряховица и изчакване на евентуална грешка на фиолетовата защита. Удар с външен фалц на Любо Генчев. Пламен Пенев центрира. Скачат има 4 футболисти с тази висока топка. Изчистване на тя в последствие. Тук игра с ръка на Борисов след непопадното му отиграване в първия момент. Контратака за Локомотив Горна Оряховица. Генчев. Любо Генчев комбинира с Тихомир Кънев. Блокиран беше той. Центриране на Пенев. Право в ръцете на Пламен Христанов. 2 минути до края на редовните 90. Етър срещу Локомотив Горна Оряховица 1-1 на стадион Ивайло. Дербито на Централна България. Опит за технично прехвърляне. Тук решават чернобелите привърженици. Своите любимци центриране. Рикошет там между двама футболисти на Етър. Генчев. Не мина центрирането на Любо Генчев. Продължава атаката за Локомотив Горна Оряховица. И сигурен Мариан Иванов изчисти с глава нарушение тук сега на Дан Свидани, за когото това ще бъде Свидани директно си напуска и Петров наляво към Красен Трифонов. И това е всичко.
Етър Велико Търново и Локомотив Горна Оряховица не успяват да се победят и във втория матч помежду си в първенството на северо-западната В група. 1-1 между виолетовите от Търново и чернобелите от Горна Оряховица. Тихомир Кънев даде аванс за Локомотив Горна Оряховица в 49-та минута. 6 по-късно в 55-та Тодор Черпанов изравни. Два червени картона. В последствие видяхме Мартин Николов от домакините беше изгонен в 80-та минута, в добавеното време на срещата. Атанас Фидани от железничарите също пое преждевременно към съблекалните. Така разликата между Локомотив Горна Оряховица и Етър остава 3 точки, 40 пункта събират горнооряховските железничари и на върха в северо-западната В група. Етър вече има 37 точки. Очевидно Ботев Лукович ще бъде единственият по-сериозен претендент на Локо Горна за влизане и промоция в Б група. Благодарности от Торсида Етър към любимците им в виолетови фланелки. Агитката от Горна Оряховица също е доволна от момчетата на треньорът Ценко Гавазов.